Господин Еленко Бошков, здравейте и добре дошли. Господин добре, Бошков, това, което поставихме като въпрос в началото на предаването от 1 юли, ще има ли рязко поскъпване на цената за битовите потребители? От КЕВР ни уверяват, че не. Те уверяват по-скоро, че няма да зависи от тях, ако има увеличение, а нещата да подредени по начина, по който ги виждаме сега, с дефицита в фонда за сигурност за електроенергийната система, изчислен от мен на около 600 милиона, а от други експерти, включително от председателя на енергийната комисия на 1 милиард, е доста песимистична прогнозата за това. Очаква се, нали, умерените прогнози са за 15-20%, моята прогноза е в добрия случай 24%, като тук влизат и тези 7%, които са от наредбата, която предвижда разходите, които ще имат търговците за балансиране, за администриране на сделките и някаква минимална печалба. Според председателя на КЕВР било спекулация това увеличение от 15-20%. Не съм... Трябва да разговарям с него. Не съм говорил лично, не мога да... Но нещата са пак, как да ви кажа, в лошия смисъл на думата, са нарисувани. Нали? Оказва се, че този дефицит, който аз оценявам на 600 милиона, други на 1 милиард, той съществува реално и идва от цената на квотите. От цената на квотите, която се установи на едно ниско ниво, говоря за емисионните квоти, 60-65 евро. Тук не говорим за малка сума, която липсва във фонда. Да, тя липсва за това. Вижте, миналата година, декември месец, правителството приема прогноза за парите, които трябва да се съберат във фонда. Прогнозата е за 2 милиарда и 600 милиона. От тях 2 милиарда и 37 милиона са само от квоти. Еми, като ги намалиш тия квоти, цената на тия квоти е съвсем нормално, дали, да се получи този дефицит. С какво може да се компенсира дефицита е въпроса. Лошото е, че не може да се компенсира или трудно ще се компенсира, или защото... Или това ще дойде от потребителите, господин Бошко. Възможно ли от потребителите този дефицит да се компенсира с увеличението на цената? Точно така. Този дефицит ще се компенсира по един единствен начин, като за да могат всички да се ползват от тия 600 милиона, които липсват. Начина е такса задължение към обществото, която вероятно ще се установи някъде 1,8-2 стотинки на киловатчас, което, нали, ще компенсира тия 600 милиона. 2 стотинки. С две думи, хората, най-бедните, ще платят сметката. Всички 2 стотинки на киловатчас при една сметка в един... Аз го правил много пъти, един двустенен панелен апартамент, който харчи 400 кВт-часа месечно и приблизително е, това са 8 лева, 7 или 8 лева върху едно. До тогава смет като 40 лева или 41-2 лева е вече много, 7-8 лева на месец. Добре, а как ще се формира тази цена на базова цена? От Министерски съвет. Сега това чухме от председателя на КЕВР. Трябваше да се... Много късно се сетихме да мислиме за това нещо. Президента още октомври върна закона с много ясни и точни мотиви, които предвиждаха точно тази ситуация. Тогава всички казаха, да, той е прав, най-вероятно, но ние ще изпуснем едни пари, ако не приемем закона по този начин, по който беше направен. Е, приеха го, сега виждате вече, всички се стряскат и очакват увеличението на цените от 1 юли. Това е. Как може да се коригира това? Да не е толкова голямо увеличението. Защото казвате, забита? Според вас сметката ще е 24% нагоре. Да, така мисля. Това не е малко. Да. И как да се коригира, нали, това? Като то на практика, аз казвам, че ще е 17% от дефицита във фонда и тези 7%, които се предвиждаха от КЕВР. Да, но хората си казват, защо ние трябва да плащаме тази по-висока цена? Обяснявам. В момента нашата
цената на енергията за защото дете. Защото с парите на хората се покрива тази разлика. Точно така. Защото няма откъде друг да се покрие, освен ако не се измисли отново една, да кажем, хватка и да се намали себестойността, да речем, на електрическата енергия от атомната електроцентрала и от ВЕЦ-овете на Националната електрическа компания, но те са вече фатално ниски, тези цени, до които, доколкото си спомням, бяха някъде под 180 лева. Нас трябва едно намаление най-малко с 20 лева, извинете, на тези цени, за да може по друг начин да се компенсира, което обаче не е сигурно. Искам да, подчертая едно нещо, че и без това цените на борсата сега са 150 лева. Вие виждате, при тия 150 лева източно-маристските централи, чиято енергия сега е 320 лева, те не могат да работят. И остава единственото това, за което говорих. На практика, нещата не седат никак добре и просто трябва да се молиме да пораснат от цените на пазара до 200 лева, за да можем да говорим, да. Това звучи несериозно. Благодаря ви за този разговор. Съжалявам, но така ще могат да се компенсират гражданите. До нови срещи. Еленко Бошков пред Деня Тунер. Така се разделяме. До утре точно в 18.45 вие останете с програмата на телевизия България Онер.